Здравейте, ден 22 вече, какво става? Не му повярвам, 22 ден, тук последните 2 дена съм изгубил всякаква представа за време и тренировки. Имам чувство, че никога да съм тренирал, дори че не следвам някаква програма. Тия 2 дни почивка, имам чувство, че направо ме не рестартираха, ами те я знам, супер зареден съм. Обаче не се чувствам все едно съм на някаква трансформация, защото това си е така, да. Не се чувствам, че съм на някаква трансформация, но се оправят нещата. Една лоша новина, която трябва да ви кажа, в смисъл тъпо ще е да го скрия от вас. Вчера не съм правил кардио. Сори. Аз също съжалявам, но такива бяха обстоятелствата, че просто нямаше как да се случи това нещо. Днес имах така час с ортопед и нещата не стоят много добре. Ще трябва да почна 2 вида процедури, в смисъл аз вече ги почнах, плюс някаква гимнастика, която ще правя. Имам някакво леко завъртане било тук горе на гръбначния стълб. Нищо сериозно било минимално, не знам си какво. Но все пак 6 месеца гимнастика си е това и не знам колко, 1-2 седмици някакви процедури. Така че това е кофтито. Хубавото, че утре имаме фитнес вече. Нещата се случват. И така, това е относно програмата. А сега искам да ви запозная с моят нов приятел. Той се казва Пешо. Затова няма какво да ви го представям. Той е достатъчно представителен. Затова направо запознайте се с Пешо. Пешо! Пешо! Какво правиш там, бе? Пак ли си се напил и си се качил на тавана? Пешо! Си за тавана. Може би трябва да зум-аутна. Така ли става? Дали се получи? Не знам. Това беше Пешо. Днеска е дошъл. Ще видим дали ще си тръгне. Пешо! Докато се върна искам да си тръгнал. Писна ми от теб и твоите пиянства. Така. Това е за днес. Утре ще се видим пак. Чао!